Пишем. Екшен. Здравейте, казвам се Натали. Може ли да се представите? Здравейте, казвам се Валентин Ваклинов и съм преподавател по обща фотография в Национална професионална гимназия по полиграфия и фотография. Може ли да ни споделите повече за Боян и за вашите впечатления за него? Боян е един изключително талантлив, търсещ млад автор, който успява постоянно да задава въпроси чрез своето творчество. Познавам Боян от както той е 8-ми клас и през последните години се разви изключително много. Коя от неговите творби ви е вдъхновила най-много? Коя творба най-много ме е вдъхновила от неговите? Не мога да конкретизирам така, но много ми допада творбата, която разбуни духовете, и именно ремейка на кадра на Куделка с часовника. Това е кадър, който ми допада, че успява да повдигне такива въпроси отново в нашата, как да кажем, реалност. В кой от неговите кадри намирате най-много себе си? Моля? В кой от неговите кадри намирате най-много себе си? Кой от неговите кадри най-много себе си? Не мисля, че мога да дам отговор на такъв въпрос. Ще се върнем отново.